Уважаеми зрители, сега отиваме към следващите ми гости, които включваме онлайн. Това са Неделчо Тотев, председател на Сдружението на общинските болници, и Русица Палешникова, председател на Медицинска федерация Подкрепа. Госпожа Палешникова, видяхте миналата седмица в нашия ефир. Темата е свързана с заплатите на медиците и неуспешните преговори с властта и синдикатите, които пък вече са в протестна готовност. Първо давам думата на госпожа Палешникова. Моля ви накратко да ми кажете, госпожо Палешникова, какво се промени от края на миналата седмица до днес? Гледахме ви снощи в централните емисии новини. Продължават ли преговорите, че са неуспешни първите разговори? Вече стана ясно. Заповядайте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Искам да благодаря на госпожа министърката на здравеопазването, че започна един конструктивен разговор, в който ще бъде набелязани съответни схеми, по които ще се срещаме всяка седмица и ще мислим за решение на проблема. Но това, което искат съответно работодателите, са едни задълбочени анализи на болница по болница за причините, защо не могат да вдигнат заплатите. Както е казано в Конституцията на нашата държава и в Кодекса на труда, работодателите са тези, които трябва да направят финансовите анализи, а не да си иска всичко от Министерството на здравеопазването. Ние като синдикат КТ Подкрепа продължаваме да настояваме за увеличение на заплатите, които в голямата си част от болниците, две трети от държавните и общинските, не са вдигани последните две години и два месеца. Хората работят на заплати по-низки от минимума, говоря за 1500 лева, социалния минимум за живота. Добре, присъединявам към нашия разговор и господин Тотев. Господин Тотев, вие сте председател на Сдружението на общинските болници. Каква е вашата позиция, какви са вашите размисли в момента и как може да продължи на практика в позитивна насока с резултати този процес по договаряне? Ако изобщо мога да го нарека процес по договаряне. Добър ден на вас и на вашите зрители от мен. Това държа само да уточня някои неща. Това, което каза дамата преждеговореща, не отговаря изобщо на истината. Тя няма хабер изобщо как се вдигат заплатите и на какво ниво са в момента в общинските болници. И да ми говори, че не са вдигани последните две години, просто е несериозно и лъжа. Айде да го кажа с проста дума. Заплатите най-малко колективният трудов договор е този, който кара работодателите да ги вдигат или съответно да ги свалят надолу, което е невъзможно. То не се е изслушвало. Така че той не е кондицио sine qua non, аз го казах и вчера. Той не е условие, без което не можем. Той е една подробност, която всъщност последните години никой не съблюдава, защото всеки, който има финансова възможност, без да се води от кодекс на труда, без да се води от всичко друго, той се вдига заплатите, защото целта е да се задържи персонала. А това, което синдикатите в момента казват и го веят като знаме, ясно е защо. Не искам да влизам в полемика с дамата, но държа да подчертая, че... Аз не знам, моменти, чакайте, защо веят това знаме? Ма кажете го. Защо? Аз не знам защо. Ами ще го кажа, значи пак ви казвам, никъде няма задължителна клауза да има КТД, че нещата да вървят. И когато ситуацията... Да, колективен трудов договор, да го кажем, защото хората не знаят какво е някой от тях, най-вероятно. Стая абревиатура, да. Пълното име, значи никъде не пише, че колективен трудов договор е задължително условие да го има и да бъде подписан, за да има благоденствие на служителите. Плюс това не всички членовете на синдикатите, особено в общинските болници, са много малка бройка хора. Просто отдавна те разбраха, че няма смисъл да се чинува в каквото и да било синдикално сдружение, при условие, че несигурността в държавата прави така, че ние, които трябва да правим анализи, ние сме ги направили. Но анализите бяха нужни, това за което дамата каза, че едва ли не топаме топката по този начин, бяха нужни те да разберат, че ситуацията ни опира до това, че ние не желаем да вдигнем заплатите, а че ние нямаме възможност и особено в тази несигурност. Знаете, още миналата седмица, по-миналата си заговори, че цените на пътеките ще бъдат свалени. След като отпадна, лимитите отпаднаха, Конституционният съд, знаете, ги отмени. При тази ситуация, кой работодател би отишъл да подпише каквото и да е КТД, да се задължи да дава едни заплати, които не знае изобщо дали ще бъдат заработени? И пак да уточня, последно и няма да... Ще оставя ви да задавате въпросите. Значи ние, нито синдикатите даваме заплати.
Ние просто разпределяме работодателите. Синдикатите настояват, тръжкат се за едни суми, които там им се въртат в главите, защото наистина звучат популистски и хубави и привлекателни. Хората заслужават два пъти повече от той, което те им така са планирали да им дадат. Но възможностите са такива, че ние практически не може да ги дадем. Те не могат да ги заработят, за да ги разпределим към тях. Госпожо Палешникова, добре, благодаря ви, господин Тотев. Останете на линия, след малко ще се върна към вас. Госпожо Палешникова, обещавате едни суми синдикатите, които са много хубави и могат и повече да се дадат, казва господин Тотев, в смисъла на това, че хората заслужават и повече. Обаче самите те не могат да ги заработят, просто няма как да се увеличат толкова заплатите, тъй като болничните заведения няма толкова пациенти. Как отговаряте? Така, господин Тотев ме обвини в лъжа и в незнание. Той вчера си позволи същото да обвини и министърката на здравеопазването и цялото министерство. Въобще не е така. Болниците, които са в най-ниско финансово, в най-лошо финансово състояние, са финансирани не само от здравната каса чрез клиничните пътеки, дофинансирани са и от Министерството на здравеопазването, а Закона за здравето им позволява да бъдат финансирани от съответните кметове, говоря в частност за общинските болници и за господина, който ме обвинява. Не знам ние нали разбираме от финансиране или само той разбира, но хората, докато слагаме в центъра и фокуса дали една болница ще фалира или няма да фалира, а не слагаме в фокуса на въпроса дали ще останат кадри, които да работят в тези болници, цялото мислене е погрешно и след време дори и да намерим пари да дадем на тия хора, просто няма на кого да ги намерим. Хората ще продължават да напускат България, ако продължават да работят за тези болници. Тези общи приказки, че те повишавали заплатите, ами къде ги повишават? Ето, от февруари месец Министерството на здравеопазването ни дава таблици с основните заплати. Защо тогава продължава да има, като те повишават заплатите? Защо продължават да имат сестри, които работят на 1000 лева или на 1100 лева и лекари, които да работят на 1200 или 1300? Защо има, след като те повишават? Тоест не ние синдикатите и министерството лъжим, а явно някой друг. Господин Тотев? Аз за това не исках да влизаме в тия спорови, защото първо не съм казал и не съм обидел министърката, може да направите справка с нея, защото това са инсинуации. Аз казах, че справките, които са подадени, има грешка в тях, което не значи, че лъжи. Добре, не сте обидели министърката, това не е толкова важно, даже за зрителите, отговорите на другото. Ами е важно, защото се ръсят с пълни шепи факти, лъжи, които не отговарят наистина. Добре. Второ, значи заплатата на един човек не е само основна заплата. Ние има механизми, всеки един управител си изработил механизми, които целят устойчиво развитие на лечебното заведение. И нека милата дама ми каже, управлявала ли е някога лечебно заведение, управлявала ли изобщо някаква структура при живота си? Госпожо Палешникова, управлявали ли сте някога здравно заведение? Да, управлявала съм международна компания, за съжаление в Щатите, а не в България. Господин Добре. Тотев. Хубаво. И е успяла да балансира така с синдикати, но добре, без значение. Значи, освен основна заплата, персонал, всеки един член на колективите на лечебните заведения има и допълнителни възнаграждения. Нещо, което ужасява синдикатите, те искат да веят знамето на основната заплата като най-важния фактор за благосъстоянието на един работник. А наистина цифрите, които дават Министерството на основни заплати. Но при нас това е невъзможно. Те са фиксирани величини, които ние трябва на всяка цена да стигнем и да насложим върху тях допълнителните. И когато финансовия ресурс е ограничен, какво се получава? Получава се една уравновиловка. Тоест ти взимаш от допълнителните, които даваш на тези хора, под формата на материално стимулиране за принос в работата. Тук няма комунизъм вече, няма щатни таблици, няма на всеки човек на глава това, което поискаха от КНСБ, да се даде на всички поравно, защото видиш ли били лекари. И когато казваме, дама, всеки трябва да се заработи парите, как ще стане така на всички поравно? Не, така на всички трябва да се дадат. И ние категорично възразяваме да вееме знамето основна заплата и нищо друго. Ние искаме хората да имат брутни заплати, защото всеки се радва на това, което му влиза в сметката, а не колко не е основна. Аз искам само нещо да ви попитам, господин Тотев, защото на няколко пъти в медиите са изнасяни заплатите на едни лекари и на други лекари. Знаем, че сега не знам какво е положението, затова го задавам този въпрос. Ножицата колко е широка, защото сме се чували за сериозни разлики между едни и други лекари като заплати.
Значи има залитания навсякъде в системата, те не могат да бъдат спряни най-малко с основните заплати и с нещо друго. Ножицата сега е определя нередието. И ние отдавна казахме, че то е редно да има такава ножица, защото не може да има повече от 100 пъти разлика в заплащането на един лекар или на една медицинска сестра и на друг лекар или друга медицинска сестра в друго лечебно заведение. В България сега тя е отворена, даже беше не повече от 10 пъти разлика. Сега мисля, че вече по нередието дали не е 20 пъти, което нас най-малко не притеснява. Нашите заплати на управителите, които се спрягат, са най-достъпните, те са качени. Добре, това, в крайна сметка, планира ли се увеличение на заплатите на медиците отново към вас и веднага ще върна към госпожа Палешникова, защото искам да знам изобщо вашата нагласа, каква е като председател на Сдружението на общинските болници. Вие знаете нагласите на болничните заведения, като работодатели имам предвид. Да не се планира, аз ви казах, всяка една стотинка, която влезе, има възможност да бъде разпределена, тя се дава за заплати. Но не може да бъде дадена като основна заплата, защото това значи промяна на договора. И когато ти промениш договор на един човек, си длъжен да го спазваш всеки един как ден. Как се дават допълнително средства? Всяко лечебно заведение си има методика, по която разпределя. И ви казах, основният принцип там е приноса. Едно отделение носи приходи 100 000 лева, така? Друго отделение носи 20 000 лева. И каква е методологията? В края на всеки един месец се дават допълнително средства на... Разбира се, как иначе? Аз не знам, наистина не знам, затова ви питам. Да. Това ви казвам, да. Всеки един управител се изработил собствена методика, по която цели да има устойчиво развитие. Това е основното. Защото дамата искат пари да дадем основни, и да фалираме лечебните заведения. Това е, като дигнеш основната заплата, фонда е ограничен, те не са заработи. Цените на пътеките ги свалят още юни месец надолу, защото няма да има бюджет. И болницата фалира. И болницата фалира, естествено. Тя е лечебно заведение, което му издръжка. Добре, останете на линия. Госпожо Палешникова, има резон, между другото, поне на мен резонно ми звучат тези аргументи. Ако наистина съществува такава методология, с която всяко едно болнично заведение да допълнително стимулира със средства в края на месеца своите служители, лекари, медицински сестри, не е ли по-удачният този вариант? А защо трябва да се държат на ниски минимални заплати, за да видим в края на месеца дали ще се остане нещо или ще бъде раздадено като допълнително материално стимулиране? Ниски минимални заплати ли са, извинявайте, на ниски минимални, на смисъл на минимални заплати ли са тези хора? Не на минимални заплати като минимална за страната, но минимални в смисъл, че... Основно възнаграждение, ниска заплата, казвате. Основно възнаграждение, да. И наистина господина казва, че в някои лечебни заведения трудовото възнаграждение расте. Но то расте, защото хората дават много извареден труд поради липса на персонал или защото работят на щати четвъртинка, щати половинка, за да покриват празните места. Затова расте трудовото, расте общото трудово възнаграждение. А ние искаме да дадем една стабилност на нашите хора, т.е. те да имат някаква гарантирана основна заплата, а не да я изкарват чрез двукратен труд. Добре, вие сте в момента двете страни, които се сблъсквате. Абсолютно в нашия ефир нашите зрители виждат двете гледни точки, колкото и дебело клише да е това. Какво следва обаче от тук нататък? Пореден провал на разговорите и липса на пресечна точка между двете страни. От тук на къде е госпожо Палешникова? И двата синдиката многократно казахме, това са нашите предложения за увеличение на заплатите. Работодателите, дайте вашите предложения. От месец февруари преговаряме. До сега никоя болница или никое сдружение на работодателите не е излезнал казал. Добре, ние разполагаме с средства, за да увеличим само с 10%. Не. От тях не се чува никакво предложение. Единствено само искането за огромни анализи и разработки за всяка болница по отделно. Ако това не се случи, какво става? Ще излезете ли на протест? Ще сте в протестна готовност. Какво представлява тази готовност? Разбира се, че сме в протестна готовност, защото, ви казвам, има болници, може да не са всичките, но има болници, които 2 години и 2 месеца не са получавали и стотинка увеличение на заплатите си. Говорим за основни заплати, не за трудово. Общо трудово възнаграждение, което пак повтаряме чрез извънредни дежурства или работа на повече от един щат. Кога излизате на протест?
Ами ще видим как ще продължат преговорите. Ако другата седмица има някакво развитие за начало на някакви реални преговори с цифри, тогава ще задържим топката и ще преговаряме. Но ако видим, че продължава да се тупа топката и няма никакво реално развитие на преговорите, т.е. не се предлагат никакви цифри от ответната страна, ще излезнем на улицата, разбира се. Добре, благодаря ви, госпожо Палешникова, за това включване в нашия ефир. Господин Тотев, финалните ви думи, виждате протестна готовност на синдикатите. Ако другата седмица не стигнете до някаква пресечна точка с конкретика в числата, те ще протестират. Какво да ви кажа, аз за това мразя такъв тип дебати, защото просто трябваше още веднага да се пресече. Това не е вярно, пак ви казвам. Дамата манипулира нещата и цифрите. Значи как ще дадеш основна заплата на един човек, когато той не може да я заработи? Висока говоря, защото върху нея се настройват всичко друго. И хората, разбирате ли, че те получават по-високи възнаграждения и в никакъв случай не е за сметка на извънреден труд. Тези, които работят като извънреден труд и имат допълнителни договори, се получават отделно от това. Аз изцяло ви говорих за допълнително възнаграждение, да, насложено на човек, който си работи и не е обвързано с това, доколко той дава извънреден труд, доколко е на четвъртинка, половинка или някакъв друг тип договор. А това, че имат хора, които да работят и на такива, безспорно има. Защото хората гонят, мизерни са заплащанията в здравеопазването, но разберете, ние искаме анализ, пак ви казвам, не самоцелно. Защото не може някой работодател, за това попитах дали управлявала. И ако тя управлявала без анализи, при цялото ми уважение към нейните умения, явно фирмата е фалирала. Да, въпрос е да не го превръщаме в някакъв личен сблъсък между вас двамата, господин Тотев, с госпожа Палешникова, защото няма никакъв смисъл в това и хората не се вълнуват от това. Да, нямаше смисъл. А зато и трябваше едната гледна точка и другата, иначе влизаме в някакви дебати. Ние, ако можехме да се разберем съвсем човешки, защото целта би следвала на синдикати и нашата да е една и съща. И тя е такава. Но едните казват, представете си, имате 20 лева. Тия 20 лева, 5 лева държите в джоба, а единия, другите 15 в другия. И казват, 5 лева ви е основната заплата, другото ви е брутното възнаграждение. Да, ама не, трябва вече да стане 10 лева. Взимам аз 5 лева от един джоб, слагам го в другия и става по 10 лева в двата. Това по-богат ли прави работник? Кажете ми. А ние целим точно обратното. Да не това 20 лева брутната сума. Аз благодаря на двама ви и ще ви кажа защо е хубаво да бъдете в такъв формат, за което и благодаря, че се съгласихте. Защото се води интелигентен разговор и спор, в който имаме двете страни. И някъде там в този спор би следвало да намерите и пресечната точка. И вие сам го казахте, господин Тотев. От едната страна синдикатите искат увеличение на заплатите на българските медици, от другата страна вие също го искате, защото пък няма как една болница да работи без да има своите лекари и медицински екипи. В този смисъл би следвало да се намери някаква пресечна точка. Виждам обаче, че още сте далеч от нея и се надявам разговорите ви да продължат ползотворно, в добрия тон и следващата седмица да имаме по-добри новини. Следим темата, разбира се, в развитие. Благодаря ви. Надявам се, че не съжалявате за този разговор. Добре. Уважаеми зрители, отиваме сега към една реклама и новините след това. Водещите теми до този час гледаме и слушаме след малко.